плаща и тук се плаща. Ма това е супер! Супер! Ма това е много хубаво! И тя те закри за това, да се прави, може да видиш. Да пробвам. Динамично каже да ги игнорираме тези паузи преди да лечим. Да. На самата не да лечим. А това е много хубаво, браво! Не си! И начало!